Здравейте отново с актуални въпроси на нашата електронна поща, скъпи приятели, които сте изпратили. Започвам с темата Ферари, от която се интересуват много от вас. Въпросите са на Светослав Стойков, който пита дали след очевидно не съвсем добре работещи автомобил на Ферари през тази година и с апгрейдите, които бяха направени за Гран При на Унгария, при положение, че автомобил от 2019 година всъщност показваше по-добри резултати, поне на австрийската писта, не е по-добре да се погледне направо към колата за следващата година. И в крайна сметка, какви са причините за това автомобила на Ферари през 2020 година да няма нужната скорост? Дали са по-скоро свързани с промените в аеродинамиката или в задвижващата система след извършеното разследване от страна на ФИА? Значи, темата е наистина много интересна, много широко обсъждана от страна и на експертите, и на феновете в целия свят. Като определено ниското темпо на Ферари е следствие със сигурност на два компонента. Първи от които е промяната в философията на аеродинамиката, за която говореха в Ферари още миналата година, че ще търсят автомобил с много по-голямо притискане към пистата, с конфигурация, която да осигурява по-добра скорост в завоите. Естествено, всичко това доведе до по-голямо челно съпротивление, което води пък до по-малка скорост на правите, но в много по-голяма степен, според мен, може би в съотношение 70% към 30%, причината за това да нямат нужната скорост на правите участъци е в задвижващата система. В новия брой на списанието ни сме направили специален анализ на причините, на начина на работа на цялата задвижваща система в Ферари, на това какво беше променено от ФИА, защото директивите бяха свързани с няколко различни параметъра и компонента, които бяха коригирани. Както каза Матия Биното, всъщност при всички би трябвало максималната мощност в някаква степен да пострада. На което шефа на Мерцедес Тото Волф отговори, че ако всичко е отговаряло предварително на правилата, не би трябвало да има никакъв спад в задвижващата система, напротив, да има някакво развитие. Така че със сигурност директивите на ФИА и това, което се постигна като споразумение между Ферари и ФИА, повлия на тяхната задвижваща система. Аз мисля, че го казах и по време на самото състезание. Според GPS анализите, които бяха направени след състезанията в Австрия и бяха, така как да кажа, предоставени много добронамерено от страна на Мерцедес на някои много близки до тях немски журналисти, според тези данни, на трите прави на Red Bull Ring, Ферари са изоставали приблизително с 50 конски сили в максималния пик на мощността, и между Мерцедес като най-силно задвижваща система и Ферари са били поставени като разпределение на силите Honda и Renault. Тоест Honda и Renault имат в момента малко по-голям капацитет, по-добри възможности в сравнение с Ферари. Сега, на какво точно се дължи това изоставане, защото Мерцедес казаха, че те при всички случаи са направили тъй или иначе голяма стъпка напред. Рено и Хонда също направиха стъпка напред. Може би Ферари с всички промени, които направиха в задвижващата система, вече са постигнали нивото, което имаха в хода на миналогодишния сезон. Тоест, не може да се потърси някаква пряка връзка, че видите ли, веднага след като са коригирали един или друг компонент или са се съобразили с новите директиви на ФИА, те са слезли надолу като цифри. Но останалите са напреднали, докато Ферари не са. За мен това е всъщност в огромна степен така. Причината за тази голяма разлика, която се получи в максималната мощност. Сега, дали трябва да изоставят целият проект за тази година и вече да насочат усилия към следващата, то по-скоро не е и съвсем реалистично, защото според правилата, които бяха приели всички в условията на пандемията, реално трябва да се използват автомобилите от тази година и през следващия сезон. Тоест, няма как всичко да бъде захвърлено. По-скоро вече може да се гледа към 2021 година, но да отпишеш два сезона за отбор като Ферари, просто не мисля, че е реалистично. Със сигурност те ще намерят
някои верни решения, с които да подобрят бързо представянето на колата си и поне да се опитат да са третия по сила отбор в формулата, защото очевидно Мерцедес е много напред. Red Bull, намирайки настройките на автомобила си, те се лутаха в тях по време на първите състезания, мисля, че също ще се качат малко по-високо. И Ферари просто трябва да се борят с отборите в средата, с Racing Point, с McLaren, с Renault до някъде. Така че да видим по какъв начин ще реагират. Но в крайна сметка самия анализ, който направи Матия Биното, показваше, че тяхното изоставане е приблизително около една секунда от лидерите от Мерцедес. И ако 0,3 от това изоставане са заради преминаването в завоите, то 0,7 от това изоставане са всъщност заради задвижващата система. Там е големия проблем. Със сигурност ще продължат спекулациите, че всичко това е свързано с ФИА и така нататък, и така нататък. Да видим и дали в крайна сметка пък един ден няма да се появи информация дори от самия екип на Ферари, в която информация да бъдат обяснени доста по-подробно всички детайли. Пак се връщам на това, че направихме наистина много подробни материали по темата за разхода на гориво, за консумацията, за евентуалните съмнения в използването на по-голямо количество гориво в определени етапи от състезанията, за това, че всичко това влияе и върху аеродинамиката, но там са вече съвсем детайлни нещата. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.